Какво? Да се избръсна. Брадата ми е голяма. Добре. Татко се бръсне! Това изглежда готино! О, да! Готов съм за вечерта! Добре! Готин и свеж! Сега е време да тръгвам! Добре! Да! Вау! Толкова яко! О, толкова меко! О, приличам на дядо Коледа! Изглежда толкова готино! Дима, какво правиш? О, съжалявам, татко, просто се забавлявам. Дима, не можеш да правиш това. Това са неща само за възрастни. Измий си лицето и се махай от тук веднага. Сали, какво правиш? Просто се гримирам! Сали, тези гримове са на Сирена, по-голямата ти сестра. Махни си грима, Сали. О, татко коси тревата! Той слезе! Мой ред е да се кача! Чакайте! Как се включва това нещо? Тук, тук... Не, Дима, това е за възрастни. Ти може да караш твоя велосипед. Добре, татко! Чао! Хайде, Сали! Добре, да слушаме музика в колата на татко. Тогава хайде! Добре, влизай! Добре, Сали, да слушаме музика. Хайде! Добре! Не работи! Знам! Тогава да свирим, така че татко да чуе. Добре, да! Готова ли си? Да! 3, 2, 1! Момичета, какво правите? Не може да сте в колата сами. Това е само за възрастни. Махайте се от тук. Съжаляваме. Просто искахме да слушаме музика. Да. Хайде, Дима. Да тръгваме. О, не ви видях, приятели. Чао, приятели. Надявам се това видео да ви е харесало. Поставете палец нагоре на този видеоклип. Абонирайте се. Чао, приятели. И приятели, винаги играйте със собствените си играчки, а не с неща за възрастни. Да вървим, Сали. Чао, приятели. Чао, приятели. Добре, Сали, най-накрая сме тук. Днес ще научим коя храна не е здравословна и коя е здравословна. И така, кое според теб е по-полезно? Нездравословната или здравословната? Здравословната! Права си, Сали! Да купим здравословна храна, окей? Нека бъдем много здрави! Добре, Сали, преди да започнем пазаруването, знай, че зеленчуците са здравословни, плодовете са здравословни, но тортите, сладкишите и бомбоните не са здравословни. Също и зелето! Браво, Сали! И ядките са здравословни, и ябълките, краставиците,
Аз обичам краставици. И картофи! Да, браво, Сали! Хайде сега да пазаруваме здравословна храна. Дай пет! Да тръгваме! О, приятели! Това е авокадо! Полезно е! И краставици! О, любимият ми спанак! Той изглежда толкова вкусен! Вече искам да си хапна! Ами Сали? Надявам се Сали да се справя добре! Дано не е взела шоколад! Слагам спанака... И малко домати! Любимите ми! И Сали обича домати! Слагам ги тук. Добре. Продължаваме с здравословната храна. Кой ме вика? Ябълките ме викат. Ябълки! Здравословни ли сте? Приятели, здравословни ли са ябълките? Да. Мисля, че са много здравословни. Добре, нека вземем малко ябълки. Една, две, три. Ще взема пет. О, колко хубава ябълка! Една ябълка на ден държи доктора далеч от мен. Готово! Така, какво взе? Ябълки! О, браво! О, и авокадо! Направила си страхотни покупки! Сали, виж! Ананас! Взимам ананас! Ябълки и ананас, ябълки и ананас, ябълки и ананас, ла-ла-ла, ла-ла-ла. Ябълки и ананас, ябълки и ананас, ябълки и ананас, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Сали, хайде да приключваме с пазаруването, да тръгваме! Оха! Това ми е любимо! Здравословно ли е? Не! Не, и не мога да го взема. Съжалявам. Добре, мисля, че сме готови. А сега трябва да тръгваме към касата. Надявам се, Сали също да е избрала здравословна храна. Приятели, балони! Здравейте, балони! Искате ли в моята количка? Добре! Приятели, балоните стават ли? Хайде да тръгваме! О, Сали! Здравей! Здрасти! Добре, Сали! Имаш краставици, авокадо... Имам и балони! Сали, добри неща си купила, но защо си взела и балони, декорации и други подобни неща? Защото ми харесват! Добре, Сали, свършила си добра работа и заслужаваш балоните, декорациите и другите неща.
Чао, приятели! Надявам се да ви хареса това видео и не забравяйте палец нагоре и, разбира се, абонирайте се! Коментирайте! Мислите ли, че Сали се справи с здравословната храна? Добре ли беше, че не избра бомбони и сладкиши? Чао, приятели! Добре ли е то? Добра работа! И при мен е така. Мисля, че сме почти готови. Само да проверя от тук. Добре, ще проверя това. Това е добре. Аз направих тази. Така ли? Е, добре, перфектно е. Дай пет. Добре, Сали, сега мисля, че е време да се охладим малко. Аз ще дойда с теб. Добре, да вървим. Днес тук е прекрасен ден. О, виждам две момичета да къмпингуват. Мисля, че са нови. Ще отида да проверя дали имат достатъчно храна и запаси за спешни случаи. Добре, имаме си вече и хладилник. Да проверим какво има вътре. Да, готова ли си? Отвори го. Имаме малко дъвки и няколко банани. И любимите ми ябълки! И, разбира се, вода! И да не забравя, имаме зърнени блокчета. Да! Всичко това е страхотно, нали? Да! Браво! Благодаря ти, че ми помогна, Сали! Добре, Сали, вълнуваш ли се да правим всички невероятни неща, да! За които дойдохме и които планираме днес? Виж, охраната на парка! Здравейте, момиче! Здравейте! За първи път ли сте на къмпинг тук? Да, за първи път! Много ми харесва палатката ви, но имате ли достатъчно храна? Да, имаме! Имаме доста неща! О, това е здравословно! Да, мисля, че сме се приготвили! Чакайте! Това е наистина важно! Имате ли телефон за спешни случаи? Да, имаме! Ето тук е! Добре! Ако имате нужда от мен, обадете ми се на телефона за спешни случаи. Ще се обадим, добре. Чао! Чао! Благодарим! Чао! Добре, Сали, мисля, че е време да отидем до езерото. Да вървим, да поплуваме. Толкова забавно, нали? Да! Забавлява ли се, докато плуваш? Да! Добре, Сали, гладна ли си вече? Да вземем нещо. Искаш ли? Какво? Аз мислих, че имаме ябълки и банани. Да! Напълно съм сигурна, че ги бяхме опаковали. Да! Това е много странно, наистина. Сали, мисля, че трябва да се обадим на охраната и да уведомим какво става. Давай, Серен! Веднага се обади! Сали, отивам! Добре, хайде! И така, какво стана? Ябълките и бананите ги няма! О, да, виждам! Опаковахме ги! Не знаем какво се е случило! Хм, тук има много диви животни. Може би те са ви взели храната. Да, сигурно са те! И така, да отидем да се скрием зад дървото и да видим кога ще дойдат. Става ли? Добре, става! Хайде! Виждате ли? Каза ви, момичета, това е маймуна! Стойте тук, отивам да я хвана. Добре? Всичко е наред, маймунки! Няма да те нараня! Всичко е наред! Успокой се! Всичко е наред! Гладна ли си? Ще те върна там, където принадлежиш! Ела тук! Вижте какво имам! О, това е толкова!
толкова сладка маймунка! Но се опасявам, че не изяла тя бананите и ябълките, защото е все още гладна. Странно! А кой мислите, че ги е изял? Може би някое друго животно? Може би птица или мечка? Да, вярно е, но не съм сигурна, че тази маймуна е изяла бананите. Приятели, коментирайте по-долу, тази маймуна ли изяде бананите и ябълките? Аз мисля, че не е тя, нали? Коментирайте по-долу, ако някой друг ги е взел. Дайте палец нагоре на това видео, натиснете камбанката и се абонирайте. Добре, маймунки, искаш ли малко банани? Да тръгваме!